Поздравяваме и вас, и всички парламентарни групи, които внасят и обявиха публично, че ще внесат вот на недоверие с такива мотиви. И бихме желали и ще ви предоставим в писмен вид съвсем синтезирани и обобщени, без излишна фактология, онези 6 причини, които ние извличаме от нашите доклади и които причини смятаме, че наистина налагат освобождаването на министър Цветанов. В подробен вид ще ви предоставим не само този материал, а и специалния доклад, който преди време адресирахме до Европейската комисия, свързан с злоупотребата със специални разузнавателни средства, както и една позиция, която приехме по повод на двете години управление. 6 причини. Казвам ги телеграфно и пак подчертавам, те са извлечени, доказани и фактологично и като правна аргументация в нашите текущи доклади. На първо място ние смятаме, че Цветанов като вице-премьер и министър на вътрешните работи на нас е един системен удар срещу държавността и правосъдието, чрез политическия натиск и посегателството, което осъществява върху независимите институции, на конституционни институции, на съда и на адвокатурата. Този системен натиск, издаването на присъди по телевизията, необоснованите и клеветнически обвинения от страна на един вътрешен министър към конкретни съдебни магистрати по повод на издавани от тях съдебни актове, са целенасочена дискредитация на съдебните институции, която иска да внуши на обществото, че съдът трябва да изпълнява указанията на МВР, а не да съди според събраните по надлежния ред доказателства. Това, за съжаление, ние констатираме и поне нашата оценка като неправителствена организация такава, е въздигнато не просто в едно поведение и дейност на вътрешното ведомство, а в една държавна политика, защото то очевидно се подкрепя като поведение и от правителственото мнозинство и от самия министър-председател. Това поведение е антиконституционно по дух. Тези оценки, както всички знаем, намериха потвърждението и от Европейската асоциация на съдиите. Все в тази посока бяха и тази скандална ескалация на кризата в съдебната власт, в която, включително в тези кадрови безобразия, имаше пръст и вътрешния министър Цветанов. Особено безпокойство също предизвикват антиконституционното отношение на министъра на вътрешните работи към адвокатурата. Да се заяви, че адвокатите по презумпция получават мръсни пари и хонорарите им се плащат от престъпността, показва не просто политически и правен нихилизъм, това е много очевидно осъзнато отношение и отрицание на фундаментални за една демокрация принципи и правила. Втората основна причина – злоупотребата с специалните разузнавателни средства, трафични данни и разпечатките от телефонни разговори. Много се говори, много факти бяха изнесени. Чест прави не само на Коалиция на България, но и на нейните конкретни представители в Комисията за контрол на специалните разузнавателни средства. Това, което според нас е актуално към днешния ден, е, че нищо не се случи след тези няколко месеца. Тук, включително в тази зала, имаше публични дискусии, създаваха се работни групи, имаше обещания от правителственото мнозинство за законови промени, Министерството на правосъдието, Министерството на вътрешните работи се ангажираха до ден днешен. Това е останало без движение, а очевидно лошата практика в МВР и службите за сигурност продължава. Трета причина – тревожният ръст на полицейското насилие. Това е тема, която беше достатъчно и статистически доказана и от правозащитни организации, но това, което е най-обезпокояващо и се подчерта включително на една предходна наша среща по повод на един наш текущ доклад, България стана повод да бъде, полицейското насилие стана повод България да бъде спомената в една резолюция на Съвета на Европа, свързана с наличието на подобни системни проблеми, неизпълнение на решение на съда Страсбург, свързани с полицейско насилие, и което още по-обезпокоителното, липсата на ефективен механизъм за разследвания на подобни случаи. Това, което конкретно прави изключително негативно впечатление, е уклона, който има това ръководство на МВР, конкретно в лицето на министър Цветанов, защитния уклон
спрямо полицейските служители при наличие на такива инциденти. Още без да е завършена проверката, имаше го и конкретния пример с случая с семейство Мустафовия Кърджали, при вървяща проверка, буквално на 2-3 дни, от парламентарната трибуна се обяви, че те са били действали законно по време на нахуването в дома и физическите така, насилие упражнено. Моля? По-бързичко беше, много бързичко влязоха и вратата някак си по-рязко се открехна. Четвърта основна причина, според нас, не е ефективната работа на полицията по събиране на качествени доказателства. Неведнъж като неправителствена организация сме подчертавали в нашите доклади, че твърдото ни убеждение е, че един от основните проблеми, причини за липсата на осъдителни присъди достатъчно, не се корени нито в някаква имагинерна слабост на българската съдебна система, нито в нисък професионализъм на съдебните магистрати, колкото в лоша дейност по разследването. Неспособността на главно на полицейските служители, това значи на ръководството на МВР, да обезпечи професионално събирането на годни за присъда доказателства. И ние отново припомняме една прословута точка, която от последния мониторингов доклад на Европейската комисия от миналата година, която за съжаление не се чете от правителството, най-малко от вътрешния министър, доколкото той чете нещо, която изискваше изрично повишаване на професионализма на полицията с оглед провеждане на разследвания съобразени с добрите европейски практики и правозащитните стандарти. Цитирам. Пета основна причина – липсата на достатъчна отчетност, прозрачност и оценка на ефективността на бюджетните разходи на МВР. МВР има гигантски бюджет. За съжаление, не смятаме, поне като неправителствена организация, че има необходимата отчетност на този бюджет, особено в частта за специалните разузнавателни средства, оценка на ефективността на тези бюджетни разходи. Но особено тежък е проблема, който нашумя, включително и на парламентарно ниво, с този безпрецедентен ръст на спонтанно дарителство към МВР. И естествено възниква въпроса дали МВР се финансира с мръсни пари. И разбира се, шестата причина, базирана на нашите досегашни доклади, това безпокойство, което съществува в обществото за използването на МВР за политически цели, което започва от определянето на вътрешния министър Цветанов за шеф на предизборния щаб на неговата партия, минава през една поредица обезпокоителни сигнали от различни райони на страната, че полицейски служители, ръководители на различни нива участват в партийни събрания на ГЕРБ, че в по-малки населени места се използват полицейски структури за упражняване на натиск спрямо политически опоненти, спрямо действащи кметове, да бъдат отказвани или принуждавани по един или друг начин да се кандидатират или да не се кандидатират в избори. Това е една лоша атмосфера, която дори да изглежда преувеличена, така като обществено впечатление, според нас е достатъчно симптоматична за заличаващата се граница между професионалната работа на МВР и неговата естествена деполитизация, която и по закон, и по морал би трябвало и етика на службата да има, и партийно-политическата употреба на ресурса на вътрешното министерство. Не споменаваме като седма причина провала за Шенген, тъй като не е било тема, която ние специално в нашите доклади сме акцентирали.